Отгоре много високо, виж къде е знам. Честит празник! Първото като легне. Празник. Давай сега. Айде да ставаме. Айде. Чакай да ни пречим. Ти там или не трябва? Знаете къде е? Нямам. Тук съм бе, къде е? Къде е мамо? Мамо, къде е? Мамо! Не. Не виждам. Мога ли аз да се подреда това? Човека ме. Ето ще е и гъми. Тук е, мамо. Уважаеми съграждани и гости на село Орхово, отново е 3 март. Дата свещена, белязала нашето освобождение. Ден най-съкровен в календара на българската национална история. За нас, българите, 3 март 1878 година е въплъщение на едно начало, възкресение на един народ, който близо 500 години е без своя политическа и духовна свобода. Народ, чиято висока самобитна култура е подложена на унищожение. Възражда се една държава, която отново заема своето място на картата на Европа. 146 години ни делят от онзи 3 март, когато Сан Стефано си полагат подписите, ознаменували края на руско-турската война и раждането на българската свобода. Въпреки че международните договори и примирия се подписват някъде там, край Босфора, в Берлин или в околностите на Париж, за нас връх Шипка е мястото, където се изпътва свободата на българина. Боевете на връх Шипка са национална проверка на духа и категоричната заявка пред Европа и света, че българина е дорасъл до идеята за собствената си свобода и е готов да я брани всячески, дори с цената на живота. Историята помни фактите, свързани с войната. 11 000 убити, ранени и безследно изчезнали само на Шипка
и в полето на Шейново. Над 9000 замръзнали и заболели по времето на зимното шипченско стоене. Но цифрите не познават личните драми, осиротелите семейства, поручените домове, радостта при сълзи. 3 март е ден, в който народът ни стои на колене пред подвига на руските войници, румънските и финските войни, българските опълченци и всички, които със своята героична саможертва са вграждали живота си в олтара на свободата. Уважаеми съграждани, 3 март е ден на българското възкресение, ден на почет и благодарност пред величавата саможертва на участниците в борбата за свобода. Поздравявам ви с националния празник на Република България. Да го посрещнем достойно и да придадем на потомците си свещения завет, да пазят като висша ценност свободата. Честит празник! Моля гражданите и съседите да почетем с едноминутно мълчание всички паднали за свободата на България. Запушвам ти ушите. По случай на националния празник Запушвай си ги сам. Чакай се шапка. и за свободата на България. Огън! Как си стесне, дето? Празник, живи и здраве. Добре. Празник. Здрав. Празник. Александър. Отивай да стреляш. Отивай, тук съм. Тошка, подпирай го това, хайдути напред тебе, да не се откаже. Вие споделяте около грами с това пушка, не знам какво ще обрати. Айде, бавно, бавно. Малко по-бавно. Толкова не може. Може би знаете историята за пещерата, че част от ореховското население е изгорено там. И точно тук, където е беседката, застава, нали, турчин, който е преоблечен. Вижда, че селото е празно. Застава турчин, преоблечен с български дрехи и казва: ати, че турците си тръгнаха. И там се подвъгват хора. Една майка излиза, според легендата, майка излиза с детето, вижда, че са скрити хора в пещерата и там вече отиват и запушват хода с слама и го палят. Затова исках да ви отбележа просто мястото, където е
От тук се вижда, нали, входа на пещерата. И се... Жените в този живот винаги на прецак. Абе, ти не си от най-прецаканите. Все още не сигурно ще дойде. Нали знаете, че тия дърветите белите са болни? Ще се нарежда си дърво. Нека поне един от рода. Уникални. Дървото без върха. На този ден преди 146 години се сбъдва вековния купнеж на българския народ за свобода. Отново България празнува своето освобождение. Отново обръщаме взор към началото на свободния си път. Отново се покланяме пред тези, които дадаха живота си, за да отхвърлим веригите на зависимости от други народи. 3 март е ден на добър спомен, ден на преклонение. Ден, в който трябва да се помолим за всички, дали живота си за вярата и освобождението на Отечеството. Ден, в който да си припомним, че изпепеленото от предвековни пожарища българска земя е поселена от народ, който през всички столетия на това жестоко робство е запазил непокварено, свеж, изумително млад и активен своя народностен характер, своята православна вяра, своя божески съзидателен дух. Днес си имаме задължение да останем верни на идеалите на Васил Левски и Христо Ботев, да научим децата си, че свободата е ценност, която трябва да се отстоява всеки ден. Родолюбието не е отживелица. Нека смисъл и дело доказваме, че сме достойни за свободна България, която уверено защитава мястото си на световната карта. Бъдете здрави и се гордейте, че сте българи. Честит празник! Да живее България! Да живее България! Отцова пустота
това са на опасно да ги видиш. Където бяхме от следващото се вижда параха със Света Богородица, откъдето нали, тук са било гол на времето и са ги проследили. Тук запушен ход с слама. Сега спори са дали е по време на потурчването или са по времето на кърджилийските набези. Ако се направи въглероден анализ на костите вътре, които има останали, намират се още тук там кости от хората, може да се установи. Дали сме по принцип, ни колеги пещерняци дадаха кости, но чакаме още отговор, не са дали. Ако някой има идея, в смисъл църквата има такава лаборатория за въглероден анализ, просто да се датира, да се знае по кое време е станало горе-долу. Надявам се, че повечето от вас са влизали в пещерата. Който не е, сега има възможност. Нямаме въжета. Ма то не трябва. Пещерата е красива, дълга около... Десният ход е по-дългия, около 350 метра. Да. Има 2 слизания. 200 метра горе-долу така са... вече там последните 100 метра има лазене, там вече трябва по-специална техника, но 200 метра се минават спокойно. Осветена ли е вътре? Не. С челници. Предстои в бъдеще време по Не, Европроект. предстои. Няма да се няма да се осветява, няма да става. Но е много красива, има много красиви Пещерата си е образования. красива, така дива си. Има ляв и десен ход в канал всъщност. Да. Не. Два коридора. Два коридора има. Айде. Първи коридор. Ако като идвате ръкава така се в казва. селото, може да ми се обадите. Той са доста народ сме вкарвали вътре, имаме челници, само носете си челници и те с по-такива дрехи, защото вътре не е за лъскави дрехи, с хубави обувки. Но по принцип се влиза прав под 2/3 от нея. Прав вървиш, хоризонтална е, няма отвеси, няма някакви стръмни места. Но много красиво. Последната част, който иска малко патешко ходене да види повече красоти, който не иска, се връща обратно. Защо тук в района на Орехо има и други пещери, но тази е най-известната. Има, долу минахме покрай Прилипската пещера. Тук има една отвесна латката. Има 7-8 пещери има в района на Орехо. Тя вече ги знаете, по принцип не е в най-същото. Да. Жени ги менят. Разбираме с нея пред мен да вървиш. Айде. Добре, давай. Ай, ще светна.
И биваше преди нея да влезеш. Аз ще го чакам, че ми ще тръгна Не сама. мога да се свия. Скоро дупката ще му става. Радо влезе, ние ще носим храна. Ние ще носим, да. И жената ще почерпим. Другата година по това време ще дойде. Шегувайте се, обаче На чужди гръб ще падали. Значи му войме в Норвегия. той познава мечката. Шегувайте. Айде, нали ще влизаш? Вярно ще ме накара да слягам. Радо, ти си човека. Аз се кълна в тебе. Остави тази турба. Защо вътре, човек? Що? Сега оръжие, не съм знал какво вътре. Ма сега мечката кучи изреме. Значи взел съм кърпа да й дам да се обърши. Тя ли ти? Обърни се, Радо. Айде, Радо, на другия трети мач ще вземе. Искам да я гледам в очите. Беше хубав човек. Беше. Не трябва да ходиш скоро, ще И ние ще другата година и него ще...